Организации на чуждестранният бизнес в България призовават политиците към диалог, конструктивност и поставяне на ясни цели при формирането на правителство. Колко важна е политическата стабилност за развитието на бизнеса у нас? Всичко това ще говорим сега с Иван Михайлов, главен изпълнителен директор на Американската търговска камара. Здравейте! Здравейте, господин Михайлов! Има ли наистина такава закономерност, политика, бизнес и колко важно е за бизнеса да има едно редовно, стабилно правителство? Аз може би ще съм вече ентия, който ще каже колко е важно и с риск да бъде поредното клише, вече става критично важно. Може да ви чуете в парламента, така че кажете. Надявам се да ни чуя, защото ние излъчихме, така бих казал, водещите двустранни камери, представители съответно на бизнеса, който членува при нас. Излъчихме доста, бих казал, сериозно и с надежда обаче да бъдем и чути вече този път. Послание за отговорно държавническо мислене и поведение с оглед на това да се сформира редовно правителство и вече да нормалността да се завърне или предвидимостта, за която говорите. Дайте да си говорим за конкретните искания, които имате. Конкретни искания към властта. Нашите искания са съвсем, естествено, първо, разбира се, да се подходи, както казах, държавнически, да има сформиране на редовно правителство, защото ние не можем да влизаме на сега, вече очевидно така, се говори все повече за седмите избори, което става много трудно да бъде за бизнеса, особено пък чуждия бизнес, да обясни на своите компании, централи, какво се случва точно в България, къде е предвидимостта, каква е стабилността, какво следва от тук нататък. Как се променя бизнес средата? Ние говорим постоянно за подобряване на бизнес климата и как условията за правене на бизнес в България. Всъщност, един от факторите, които го влошават вече доста системно, бих казал, е липсата на стабилно правителство, политическа воля за движение напред. Виждаме теми като... А какво толкова пречи на бизнеса, че политическата ситуация е спряла? Понеже няма да се променят някакви политики, няма да се променят данъци, доходи, така че бизнеса има някаква предвидимост, всичко е спряло. Не, бизнеса няма предвидимост, защото да отидем по темата обществени поръчки. Значи, служебното правителство и служебните министри не винаги поемат ангажименти. Не винаги поемат ангажименти, между другото, и към проблеми на бизнеса, защото техният характер е различен. И ние, ако сме непрекъснато в фази на служебни правителства, независимо от конституционните промени и така нататък, от среща страна няма партньор. Ние буксуваме на място. От друга страна, вече така известен факт е пропускане на средства от по плана за възстановяване и развитие от Европейски съюз, пари, които ще влезат в икономиката. Защото ние не се намираме в някакви благоприятни условия в момента. Рецесията и икономическите затруднения в Европа рефлектират и българския бизнес или компаниите, които оперират в България. И в никакъв случай средата не е толкова розова и приятна, за да може да няма отражение на политическата обстановка. Теми като еврозона и Шенген. Шенген е абсолютно задължително. Ние призоваваме за няколко пъти за вече твърда... Всички чакаме сухопътния Шенген. Именно. И тук не говорим само за... Аз разбирам, разбира се, за затрудненията по границата и трафика туристически, но не говорим само за това. Ние говорим и за чистата бизнес нужда, логистичните затруднения. Те сега правят и ремонт на Русе, на мост, така че още по-зле. Получават се такива места, където търговския трафик е силно затруднен. И това отново рефлектира бизнеса в негативна посока. Господин Михайлов, само преди няколко месеца казахте, че в България няма значими инвестиции. Това само точно заради така политическата ситуация ли е или има други фактори, които влияят? Много фактори влияят, но една от причините е политическата ситуация. По линия на Американската търговска камара мога да ви кажа, че с всичките усилия, които полагаме и диалог, който върви с редица компании, особено в Съединените щати, е много трудно да обясним какво точно се случва в България, защото в западния бизнес понятие като служебни правителства няма. Те не могат да разберат какво значи служебно правителство и какви са тези лимитирани отговорности. Тази тема, разбира се, имаше и дебат в България, дали трябва да остане тази форма. Е, да кажем, че тя остана в момента. Така че историята, която ние се опитваме да... или имиджа на България, който се опитваме да представим, който е чудесен с компаниите, които оперират в България. Чудесен е с нашите постижения на децата по различни олимпиади и така нататък. Тоест имаме много добра страна, която е една основа и ни липсва точно тази предвидимост. И е важно сигналите, които изпращаме към инвеститорите. Именно.
Защо това е важно? Аз няма да се уморя да повтарям. Не сме вече в ситуация, в която инвеститорите идват и се молят да направят инвестициите в България. Всъщност ние се конкурираме с всички останали съседни страни, с Европа, с Азия, за чуждестранни инвестиции. Има ли обаче отлив на инвеститори? Сега, заради тази политическа спирала от избори, това безвреме... Отлив не бих казал, но със сигурност няма разрастване на инвестициите. Тоест, ние се намираме в едно... Никой не идва нов, но пък старите няма нови, стоят. Няма нови значими инвестиции. Ще дам пример. Виждате колко много дискусии вървят с една много значима инвестиция в ядрената енергетика, която ще бъде... ще даде икономически импулс за веригата на доставки за много свързани бизнеси, защото тук говорим не само за самото строителство на ядрени мощности, но има и обслужващи дейности, които дават все повече и повече работни места. Съответно върват и обратните тенденции, разговори защо го правим, това необходимо защо ли, така нататък. Продаваме и така нататък. Всъщност нямаме в момента значим импулс в, ако мога така да кажа, в икономиката ни, който да движи бизнеса. И това говорим и за евросредствата. Така че платото, в което се намираме, със сигурност вече създава проблеми. И ако погледнем какво се случва в съседните страни на нас, където динамиката е съвсем по-различна, не ни поставя в никакво добро положение. Заговорихте преди малко за еврозоната, сега споменахте евросредствата. До каква степен това, че отлагаме влизането ни, приемането на еврото всъщност, попречва на чуждестранния бизнес? Със сигурност инвеститори, които са в процес на взимане на решения, за тях това е негативен сигнал. Особено чуждестранни. И отказват ли се в тези случаи, в които ние казваме отлагаме еврозоната за 2026 година? Те отказват липсата ли на се решение е отказване. Да, липсата на решение е отказване. Тоест, това казвам, ние нямаме нови сериозни инвестиции, които чуждестранни, които да влизат в България. И то е породено именно от тези фактори. Има ли господин Михайлов кой да работи у нас, защото само преди малко от синдикатите казаха, че има проблем с трудовата миграция, а пък ето лятото си говорим за това, че трябва да внасяме работна ръка от трети страни, дали ще са непалци, китайци, индийци и така нататък. Да. Има ли отлив на работна ръка българска и да ни трябва от някъде другаде? Темата с внос на работна ръка е вече сигурно повече от 5 години, да, може би и повече. Тя започна, знаете, в IT сектор и в високотехнологичния сектор, така че това не е някаква новост. Не, няма кой да работи отговор на вашия въпрос. Аз последих много внимателно разговор с предишния ви гост. Да, има трудова миграция, но тя е защото бизнесът трябва да оцелее и да работи. А за това са нужни хора. Тук има няколко аспекта, които трябва да не пропуснем и просто не може да ги игнорираме. Първо е демографията. Демографският ни профил се промени драстично и активното трудово население то намалява. То няма как да стане повече и това, че има, както той спомена... 1 милион, които не знаем хора, какво правят. Които не знаем какво правят, това е проблем, бих казал, дори на социалната система, защото те най-вероятно получават и помощи. Най-вероятно службите по заетост им предлагат някаква работа, но те не искат да работят. Сега дали, защото са ниски възнаграждения, това може да се спори, тъй като въпросът е каква квалификация и какво предлагат те на пазара на труда. Въпросът е и как задържаме служители. Онзи ден в предаването точно по тази тема си говорихме как, чрез какви стимули задържаме служителите и как привличаме младите всъщност да работят. Защото знаете и за тези, да, не спираме да повтаряме, 15% от младежите, които нито така работят, нито учат. Да, това е проблем. Ето това е част от, това е също компонент от този проблем с намаляващата работна ръка. Бизнесът изправен пред доста предизвикателства в това да задържа служителите, да ги мотивира, тъй като има и поколенчески изменения, особено в пандемията се промениха някои нагласи в пазара, в трудовите навици, бих казал. Тук не говорим за хоум офис или хибриден модел на работа. Хибридния модел на работа, това не е проблема. Има редица изследвания на компании, които се занимават с ангажираност на служителите, където ясно става вече проблема е твърде очевиден. Колкото и да са стимулите, ангажираността на служителите не е голяма. Тя, и вече тя на първо място, бръзка. Господин Михайлов, извинявам се, че ви прекъсвам, но вече на първо място не е само заплащането. В никакъв случай, да. Така е. Да. Но стимулите стават много. Работодателите са изправени пред това да непрекъснато да измислят или да предлагат нови и нови
придобивки, но ефекта не се променя. Тоест, ние имаме нужда от едно отрезвяване малко на пазара на труда и на активното население, особено на младите, защото те имат в много случаи нереалистични очаквания. Сега, формирането на техните очаквания, разбира се, е ангажимент и на бизнеса. И затова говорим за ранно кариерно ориентиране, затова говорим за тази връзка на бизнеса, която с образованието. Толкова години с образованието, тя съществува, само че трябва да бъде задълбочена. Тя трябва да започне на много по-ранен етап. Пита господин Кацарчев, питам и вас, какъв е прагът на търпение, доколко може бизнеса да изчака политиката да се намести, да си подреди пъзела. Той заговори за протести. Вие имате ли по някакъв начин как да изразите своето недоволство? Първата стъпка е направена. Ние с този призив, който изпратихме от двустранните камери, беше един вид, бих казал, жълт картон. Внимавайте, защото вече наистина стигаме до прага на търпението, даже и отвъд. Този праг на търпение в какво се изразява? Как ще го материализирате, така да кажа? Аз не мога да говоря за протести и така нататък. Това са методи на синдикатите. На синдикатите, да. Но ние ще продължим да имаме нашите активни позиции към тези, от които зависи да се сформира правителство и да има така, някакво отговорно поведение. Продължаваме да не само активните позиции, но разбира се и комуникацията към обществото. Защото сегашната ни политическа обстановка и реалността, в която се намираме, в голяма степен е повлияна и от дезинформационните тенденции, този поток от всякакви новини, информация, която тече, особено в социалните мрежи, която в повечето случаи изкривява нагласите на обществото и съответно рефлектира върху ситуацията, в която се намираме. И именно ние се явяваме или се опитваме да бъдем някакъв коректив на тази информация, която тече към обществото от страна на бизнеса, защото в крайна сметка бизнеса няма политически интереси, той има строго бизнес интереси. А бизнес има ли някаква комуникация с служебния министър на икономиката, който е вашия принципал? Той е пръсната отговорност. Разбира се, има комуникация с цялото правителство. На практика по теми, които съответно касаят и... Да, понеже министъра на туризма беше по морето да провери ситуацията. Те са активни, но все пак трябва точно да отчетем факта. Точно това е важно, дали предлагат те някакви решения, въпреки че, така както сме свикнали да казваме, те имат по-кратък хоризонт, в който действат. Кратък хоризонт и ние гледаме министрите, всъщност трябва да гледаме и цялата администрация, която липса на хоризонт не води до блокиране на редица процеси. Така че министрите са само върха на айсберга, а всъщност проблем е в нагласите на администрацията, как тя работи в тази несигурност и как това рефлектира върху компаниите. Финално ни кажете с едно изречение, най-важният приоритет, който трябва да бъде решен или най-важният проблем. Първия проблем, понеже са много, говорихме Шенген, еврозона, трудова миграция. Първото нещо, пред скоби да изведем. Първото трябва да бъде стратегия за България. Липсва. Няма. Единна стратегия, в която да влезе всичките... За развитието на бизнеса, защото развитието на бизнеса води до развитието на страната и благополучието на обществото. И чисто икономически рефлектира, да. Благодарим ви много, господин Михайлов, за този разговор. Чакаме да видим кой ще напише стратегия за бизнеса. То пък има някаква стратегия за здравеопазването, но пък и там, знаете, проблеми.